Ей, така. Правиме включване от домашни ремонти с Владо. Така искам да ви представя един обект сега в момента, в който се намирам. Стените са в плачевно състояние и то е, как да кажа, поради причината, че това е стара къща и по-голямата част от стените са били минати едно време с Винервайс. В момента буднах един участък, той почти целият вече тръгнал. Има доста такива участъци, не съм ги снимал всичките, но ето това зелено. Тук, както го виждате, то седи малко като блажен боя. Има, нали, може да е и други цветове, които се използват, но масово къщите едно време така са били минавани с това нещо. Колегите преди мене, които са, така да се каже, са шпаковали стените, не са свалили Винервайса и общо взето сега, година по-късно, шпаковката се пука, почти цялата къща е напукана и положението е много зле. Пробвал съм, колеги пишат, нали, че се мие с гъба, като аз съм пробвал този начин, отново е неустойчива и за мен най-доброто, разбира се, най-трудоемко е да се свали или да се изкори, да се надраска колкото възможно повече, но да се свали самата повърхност. Надявам се клипчето да ви е полезно и да си спестите главоболията. Айде, добре!